Парламента спешно изслушаха външния министър Теодора Генчовска по темата за присъединяването на Северна Македония към Евросъюза. А в Министерския съвет премиерът Кирил Петков предложи кабинетът да гласува решение, всяко предложение, различно от рамковата позиция, да бъде обсъждано в Народното събрание. Отвориха въздушното пространство над Швейцария след принудителното затваряне. Причината – повреда в електрониката. 18 години по-късно музеят на Христо Смирненски в София отново отваря врати. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. ГЕРБ внесоха в парламента вот на недоверие към правителството. Темата е провал в финансовата и икономическата политика. Каква е реакцията на парламентарните групи на това искане? Вера Александрова следи темата. Добър ден! С 59 събрани подписа от ГЕРБ СДС внесоха в парламента искането за вот на недоверие на правителството на Кирил Петков и започнаха веднага консултации с опозиционните партии, от които стана ясно, че ДПС и Възраждане ще подкрепят вота на недоверие. Малко по-късно днес предстоят разговори и с Има такъв народ, но от Има такъв народ вече обявиха пред медиите, че те смятат, че това правителство трябва да си ходи. Независимите депутати казват, че ще гласуват по съвест при гласуването на вота на недоверие. От Демократична България и БСП застават зад правителството, поне по предварителните индикации, които дадоха до този момент. Реакциите на тази тема вижте в репортажа, който подготвихме с Милена Кирова. Държавата се намира в етап на свободно падане, посочват от ГЕРБ като мотив за вота на недоверие. Смятат, че може да получат необходимата подкрепа. В момента линията между опозиция и управляващи е тотално размита. Ние най-малкото имаме опозиция сред самите управляващи, което прави всякакви обрати възможни. Разбира се, разчитаме на всичките разумни партии, групи, депутати. От Продължаваме промяната и Демократична България определиха като безотговорно създаването на политическа несигурност точно сега. Но аз мисля, че в парламента има достатъчно хора, които могат да поставят интересите на държавата над своите лични интереси, така че в крайна сметка да продължим да работим. Въпросът е дали искаме да хвърлим страната в хаос или търсим решение. Това е избор. Знам, че има много по-широка подкрепа. Има някакви движения за сплашване на депутатите. От БСП са уверени, че правителството няма да падне. И тези, които искат вот на недоверие, те нямат 121. Някои депутати от Има такъв народ вече са решили дали да подкрепят вота на недоверие. Аз лично да. И мисля, че има много причини за това. Ами предполагам, че повечето колеги ще са за, но все пак трябва да разговаряме с тях. Отцепилите се ще гласуват по съвест. До кога ще сме високо квалифицирани натискачи на копчета, които нямат право да мислят? Защото искаме да имаме свободна воля и право на избор. Това е времето, което ще стане ясно дали ИТН е чегъртало ГЕРБ или ще подкрепя ГЕРБ. За вота на недоверие ще подкрепя правителството. Спортният министър в оставка Радостин Василев определи вота на недоверие като саботаж за държавата. Избора е пред завръщане на мафията със своите парламентарни групи ГЕРБ и ДПС, заедно с неочакваната, изненадваща, отвратителна симбиоза с Има такъв народ. Вота на недоверие към сегашния кабинет с този му състав Има такъв народ го даде още когато господин Трифонов заяви, че излизаме от коалицията от правителството. Има такъв народ иска трети мандат и да сформира правителство с кого, ако ние не сме неудобни. С ГЕРБ, с ДПС. Василев призна, че продължава да разговаря и с други депутати от Има такъв народ извън отцепилите се петима. Станислав Балабанов го определи като натиск. Със сигурност ще ни последват хора. Колко? В следващите дни ще видите. Мисля, че господин Кирил Петков е озрял, че ако правителството остане, трябват кардинални и жестоки мерки срещу мафията в България. По най-безпардонния и мутренски начин продължават да се опитват да натискат хора от парламентарната група. Получават и заплахи към този момент през един нашумял наскоро адвокат.
Както обещаха, ГЕРБ СДС започнаха консултации в търсене на подкрепа за вота на недоверие и я получиха. Дали ще подкрепим вота на недоверие? Да, ще го подкрепим с идеята, че продължаваме промяната на започналата промяна. Това правителство трябва да си ходи. То е вредно, некомпетентно, изключително некадърно и уврежда българския национален интерес. Сигурни сме, че този вот на недоверие би бил успешен. Кирил Петков няма мнозинство, което да го подкрепи. Затова вот на недоверие е най-разумното за държавата. След като БСП вече внесоха промени в изборния кодекс с искане за връщане на хартиените бюлетини, днес това направиха и от ГЕРБ СДС. Какво следва от тук нататък? Най-рано до 3 дни и най-късно до 7, вотът на недоверие трябва да влезе за обсъждане в пленарната зала. Самото гласуване ще е 24 часа след приключване на дебата. Вера Александрова и Милена Кирова за политическите реакции след внасяне на вота на недоверие. Вицепрезидентът Илияна Йотова коментира вота на недоверие към правителството. Не обсъждаме, защото аз лично още не съм видяла и мотивите за вота на недоверие. Второ, нека да ви припомня 30-годишната вече нова история на България. Не много рядко вотовете на недоверие стабилизират правителството. Темата за присъединяване на Северна Македония към Европейския съюз е в фокуса на политиците у нас днес. Изслушване на външния министър Теодора Генчовска пренареди дневния ред в парламента и скара депутатите. Дали да бъде закрито или да се излъчи по БНТ и БНР. Темата беше основна и на днешното правителствено заседание. Премиерът Петков поиска решение от кабинета. Всяко предложение от европейските ни партньори за Северна Македония, което се отклонява от рамковата позиция на България, да бъде препращано незабавно към комисия по външна политика на Народното събрание. Темата следят репортерите ни Николай Минков и Ирина Цонева. Първо към Ирина Цонева, която е в Министерския съвет. Добър ден! Днешното предложение на Кирил Петков беше внесено за гласуване от министрите в отсъствието на външния министър Теодора Генчовска, която, знаете, беше извикана в Народното събрание. Кирил Петков каза, че в това решение най-важното е, че всяко предложение от Френското председателство на Евросъюза, от държава членка на Европейския съюз или пък от Еврокомисията, което противоречи на рамковата позиция на България, приета за бележете с решение на Министерския съвет през 2019 година, трябва незабавно чрез представителите ни в евроинституциите да бъде изпращано в Комисията по външна политика. Освен това, ако такова предложение бъде внесено, представителите на българските институции не трябва да изразяват никакво мнение по него, докато не се произнесе Народното събрание. Ако то се произнесе негативно, тогава и нашите представители трябва да отговорят отрицателно. Вижте какво още каза премиерът Кирил Петков по темата пред нас медиите и защо според него именно тази тема е била водеща днес в началото на редовното заседание на парламента. От тук нататък никой политик не може да каже, че правителството би направило едностранни действия. Решението за Република Северна Македония, както от самото начало сме го казали, е на парламента. И това решение на Министерски съвет задължава нашето представителство в Брюксел да мине директно в парламента. Другото нещо, което е много важно да се каже. През цялото време темата за Република Северна Македония беше използвана да отвлича общественото внимание. Защо днес беше избрано точно изслушването по темата Северна Македония? За да се напълнат новините по тази тема и да се избегнат дискусиите по една много по-важна тема на деня, която ще бъде докладвана от министъра на финансите. И това е комисията, междуведомствената комисия между Министерство на финансите и Министерство на регионалното развитие открива 2.5 милиарда незаконни строежи в прегледа на строежите. От тези пари всъщност трябва да бъдат платени през увеличението на бюджета, който беше поискано от Министерство на регионалното развитие. Това е новината на деня. 6 метра тръба водосточна
струват 1 милион лева за данъкоплатците на Република България. Три стълба струват 2 милиона лева. Затова и Кирил Петков каза, че борбата срещу мафията на българското правителство ще продължи. А вице-премиерът Корнелия Нинова призова депутатите да гласуват всички бюджети днес, защото в противен случай пенсионерите и другите хора ще останат без пари. Сега към темата развитието и в парламента и изслушването на външния министър Теодора Генчовска. Николай Минков следи дебатите. Добър ден. Взаимни обвинения в национално предателство и неспирни скандали белязаха изслушването на външния министър. То влезе като извънредна точка в дневния ред, вкарана от парламентарната група на Има такъв народ, с мотива, че Теодора Генчовска има да съобщи секретна информация от паметни бележки, изготвени след разговори на премиера Кирил Петков с висши чиновници от Брюксел, дипломати, еврокомисари. Първоначално на две гласувания парламентът реши това да стане при закрити врати. Впоследствие обаче управляващите решиха изслушването да стане публично. Това разгневи опозицията, която заяви, че по този начин не се дава възможност на Генчовска да огласи именно секретната част на тези паметни записки. Това наложи председателят на парламентарната група на Има такъв народ, Тошко Йорданов, да се нагърби с задачата той да каже какво знае по въпроса. А в отговор на решението изслушването да бъде публично, ДПС се напуснаха залата. Вижте. Аз бях министерски съвет на някаква среща и тук разказвам нещо, което не е класифицирана информация, защото се случи на мен. Министър-председателя беше бесен, защото паметната бележка е изпратена до президента и до, забравих, 10 посланника. Може би тя министърката ще каже доколко посланници. Изчети ми я на глас, той, за срещата с Върхей. Вътре има 8 неща, които казва Върхей, които е казал министър-председателя. Това с Върхей казва, министър-председателя казва това и това. А какво е казал? Да, сигурен съм, защото той ми го изчете, видяхте, той извади записката така. Вие ще отидете да я погледнете в закритото, знаете къде, ще видите, че е така. За договорки между министър-председателя и Върхей. Така, господин Орданов, съответно, още 15 секунди. Добре. Външният министър прави възражение, че това не е договорено. И министър-председателя казал, това става ясно, че аз съм национален предател. Искам оставката на този, който е писал записката и на заместник министъра. На 5 април тази година външнополитическия съветник на премиера изпрати свой проект на актуализация на рамковата позиция. Съдържанието му обаче по-скоро предполага ревизия на българската национална позиция. В тази нова рамкова позиция, проект, не фигурира българската позиция по така наречения македонски въпрос. Македонски език. Аз наистина съм гневен в този момент, защото това народно събрание реши, моля за ред, и това го решиха Възраждане с ГЕРБ, ДПС и част от Има такъв народ, реши да занимава българската държава и този парламент не с доходите на българите, не с бюджета, не с пенсиите, не с свалянето на данъците, не с овладяването на кризата с Македония. На някой в тази зала Македония им е по-важна от България. И това е наистина позор. Чухме нещо от страна на един от народните представители на Българската социалистическа партия, което е недопустимо да се говори тук. Ставаше въпрос за това, че Македония не била по-важна от България. Господин председател, трябва в този случай да правите забележка, защото Македония е България, Мизия е България, Тракия е България, Добруджа е България. И когато говорим за Македония, говорим за милиони българи. Националното предателство е вече факт в публичното пространство. Трябва да го докажем с документи на закрито заседание, защото, господин председател, всички тези народни представители са български граждани. Актуализацията на бюджета така или иначе ще се случи. Ще има и пенсии, ще има и социални мерки.
Но никога и по никакъв начин историята не трябва да я продава министър-председателя. Благодаря. И процедурата на господин Петров и господин Балабанов, който се пусна по пързалката, която министър на ИТН, замминистър на ИТН, за да спасат, да, към вас, да. Замминистър на ИТН, за да спасат ИТН, който се разпада и който няма да влезе евентуално в следващ парламент. Говорят пълни глупости. Бръщам се към вас. Не като председател на Народно събрание, не като част от някаква политическа група, а като истински българин, да направите така, че госпожа Генчовска да всъщност да ни запознае с това, което е дошла да направи. Да видим всъщност имаме ли начело на държавата национален предател или не. Господин, и за това се обръщам към вас като българин, като човек, който уважавам. По реда на алинея 4 заседанието трябва да е закрито. И до този момент, до това изложение, сами аз, тъй като не съм проверявал, не знаех. Но когато министърката се позовава на документ, който е в нейния доклад, който е внесен в Народното събрание, че има гриф, това е безобразие от председателя на Народното събрание. С дребно хитруване в тази политическа криза и в тази ситуация нищо няма да можем да решаваме. Благодаря ви за това напуснат. А от Има такъв народ, възмутени от поведението на председателя на парламента Никола Минчев, който не засекрети заседанието, завиха, че ще поискат неговата оставка. Николай Минков по темата за Северна Македония на днешното парламентарно заседание. 1,2% инфлацията в България за месец май спрямо април. Това отчитат от Националния статистически институт. Според данните, цените в страната спрямо декември 2022 са скочили с 9,1%. За последните 12 месеца пък от НСИ отчитат инфлация в размер на 15,6%. По потребителски групи данните показват, че най-голямо увеличение на цените на месечна база има при транспорта с малко над 3%, за ресторанти и хотели скокът е 2%, а при храните и безалкохолните е 1,8%. Цените са паднали най-много при културните събития и развлеченията, където спадат над 5%. Към войната в Украина. Русия обяви зелен коридор за евакуация на цивилни от Северодонецк. Не е ясно обаче дали атаката срещу града ще бъде преустановена. По данни на Британското военно министерство, руските сили вече контролират града. Според Киев, за последните 24 часа са убити 250 руски военнослужащи. Ще има ли евакуация от Северодонецк и още за хода на военните действия в следващата минута? Страх и скептицизъм в началото на обявения от Русия коридор за евакуация на цивилни от завода Азот в Северодонецк. Москва обяви, че от 8 часа местно време всички граждани на територията на предприятието, които се предполага, че са около 500, ще могат да го напуснат. Ще бъдат извеждани на територията на проруския сепаратистки Лугански регион. Украинската власт обаче изрази съмнение, че 12-часовият прозорец за евакуация ще се осъществи безпроблемно. Не е ясно дали обстрелът на Северодонецк, който вече е обкръжен от руските сили, ще бъде прекратен. За да обявят победа в Луганска област, руснаците трябва да преодолеят и украинската съпротива в Лисичанск. Украина понася тежки загуби в Северодонецк и в района на Харков, заяви президентът Зеленски в поредното си обращение. Болесни втрати маємо и на Харків. Търпим болезнени загуби в района на Харков, където руската армия се опитва да подсили позициите си. Сраженията в тази посока продължават и трябва да се борим, за да има мир в Харков и областта. Продължаваме да притискаме окупаторите на юг. Основната цел е освобождаването на Херсон и ще се движим към нея стъпка по стъпка. Според него удържането на Донбас е от ключово значение. Той за пореден път поиска от Запада модерни противоракетни оръжия и добави, че няма оправдание за забавянето на доставките на боеприпаси. Според Украинското министерство на отбраната, Киев е получил около 10% от оръжията, които иска от западните си партньори. Междувременно Москва обяви нови санкции срещу Великобритания. 29 британски журналисти, сред тях представители на водещи медии, вече не могат да влизат в Русия. Санкциите обхващат и 20 представители на въоръжените сили и отбранителния комплекс на Великобритания.
Пороен дъжд предизвика наводнение в Солун. Най-малко 220 сигнала са подадени в местното подразделение на гражданска защита. Има изпочупани дървета, отнесени покриви и автомобили. Пожарни екипи са оказали помощ на десетки хора, които са попаднали във воден капан. Северна Гърция в плен на циклона Генезис от миналата седмица. Пороените дъждове и нестабилното време се очаква да продължат още няколко дни. А в американския град Чикаго бяха задействани сирени, които известиха за силна буря в района. Поройните дъждове и ураганните пориви на вятъра принудиха местната власт да включи системата за предупреждение от торнадо. Няма данни за пострадали, нанесени са материални щети. В Майами, Флорида, хиляди потърсиха спасение от горещините на брега на Атлантическия океан. Температурите надминаха 40 градуса. Местната власт отправи предупреждение хората да прекарват най-горещите часове на закрито и охладено. Според синоптиците, необичайно ранната гореща вълна ще продължи до края на седмицата. Обявиха частично бедствено положение в община Созопол заради поройните валежи в района на Бургас нощи. Най-пострадало е село Зидарово. Там има наводнени къщи, съборени огради, унищожена реколта. Сериозни са щетите и по инфраструктурата в селото. По информация на местните жители, количеството дъжд е било 82 литра на квадрат за час. Това е пето наводнение, което помнят хората от селото. Всеки порой той се получава. И проблема не чак толкова много в природата, отколкото неправилно управление на община Созопол и тук в местото. Тук нещата могат да се оправят. Няма кой да работи. Център е разгромен целия. Както виждате, големи ровове, големи изкопи има. Има бутнати огради на частни хора. Има много мостове, които са пострадали. Изобщо големи ще има. Ще е страшна работа. Беше тук до кръста вода беше. Сега тук долу горе по мои груби сметки това, което е, ще бъде най-малко за половин милион. Само в Зидарово това, което е. Но ще видим, ще ги сметнеме и ще направим съответно искане. Дано пък. Къщата музей на Христо Смирненски в София отваря врати след 18 годишен ремонт и реставрация. Айше Сали е на официалната церемония по откриването. Здравейте! Поезията на поета Христо Смирненски, както и стихове написани в негова памет, чухме днес на тържеството. То предизвика огромен интерес и тук дойдоха както и съвременни български поети, деца, а сред официалните гости бяха вицепрезидентът Илияна Йотова и заместник-министърът на културата Юрий Вълковски. Реставрацията продължи близо 6 години и за всички, които следим този процес, е изключително радостно, че я виждаме в този вид, след като години наред тя беше с покрив, който тече с изпочупени прозорци и мазилка, която се ронеше по стените. Всички вярваме в нейното светло бъдеще, а какво се предвижда от тук нататък, чуйте от директора на Националния литературен музей. Аз съм сигурен, че тя ще има добра съдба, защото до този момент много български училища са проявявали интерес да я разгледат. Смятам, че ще има интерес и от българските писатели. Ние се стремим да правим мост между минало, настояще и бъдеще и ще организираме литературния салон да бъде ден, който от есента ще заработи и ще събира днешните големи български поети и писатели. Сред най-интересните експонати, които можете да видите тук, са фотоапарата на поета, театрален бинокъл, както и шал, който е получил той като подарък от неговата годеница. За тези, които ни гледат в момента, можем да кажем, че днес входът е безплатен, а къщата музей на Христо Смирненски работи до 18 часа. Благодаря, Айше Сали, с добра новина. Къщата музей на Христо Смирненски е отворена след 18 години ремонт. Новините в развитие следете и на сайта bnt.news.bg. Хубав и успешен ден!